Мордекай, Ригби, имам важна задача за вас. Искам да изчистите целият таван на къщата днес. Оф, Бенсън, точно сега ли трябва да се занимаваме с това? Да, не може просто да бичим аляк. Не. И не балите касетките в кутията. Или сте уволнени! Това ли са касетките, за които говореше Бенсън, човек? Еми, това трябва са, да. Я. Реминду. Уоу. Бате, май ни обират, събирай кой. Имам само 20. Дева. Пускай бита, батю. Всичко 6 на краката 5, на ръката 5, на душата кеф, джоба ми пакет, лед в уискито мует. На краката 5, на ръката 5, на душата кеф, джоба ми пакет, лед в уискито му. Казах ли ви да не барате касетките? Само да покажа, за скеч ще се облажаш от важа. Ако гледаш ни на криво падат зъби по паважа. 13.03, респект за антуража. 11.13 правим автора на плажа. Весен като Боба с крок.